придадем малко... Чакай, че ще погледам. Ще придадем малко тежест с жената, която разполагаше с по-малко от седмица, за да пусне и брада, и бедра. Така, седачата имитира Раган, Рейган, абе, той е брадатия болмен, се падна на Мариана! Ренгбонмен! Ренгбонмен, един дълбоко уважаван от мен артист. Много съм щастлива. Явно много силно съм си го поръчала на Вселената и хоп, той пристигна. Хубаво е да закръгляш хубаво гласно. Ти много пътен, красив глас. Това е уникален глас. A bullet from the dark, helpless I surrender. Аз имам доста така нисък регистър в гласа и трябва да ви кажа, че усещането ми е, че се получава доста добре. When I run out of breath, when I run out of air to breathe. Горе във високия тон, за жена не е висок. Обаче трябва да има един плътност, той вкарва и една дръзгавина. Аз от себе си, от жена, от Мариана, ще се превърна в един брадат пълен мъж. Това само по себе си вече е интересно. И тук пак ще заложим на изключително на вокалната имитация. Марианка, страхотна задача се падна. Това много страх приятно. Ли... Да, много, много приятно. Много приятно. Това страх ли буди от тебе или възхищение? Какво мислиш? Възхищение с огромна доза страх. Защото трябва да се пее. Да. Ти имаш низини. Имам. Имаш ни. И равнини имаш, съм чувал. Но кажи ми, този кадефен на момент дрезга в глас и тембър, как ще го докараш? Аз съм го докарала, не съм спала от два дена. Пуша цигари, пия бира и мисля, че ще се справя добре. Ще се справиш. Добре, той няма много движение на сцената, но пък има адски страхотно силно присъствие. Килограмово. Да. Килограмово присъствие. Респектиращ артист. Бе, да видим, знам ли какво ще стане. Окей, добре, да видим тогава и самия него. Сега гледай какво става с името. Раг. Раг. Кажи как е точно. Ragbone Man. Дай лекичко. Е, Ragbone. Чакай, как ти иде цялото на всички. Полудея с тебе. И аз също. Раге. Раге. Ragbone. Бон. Man. Man. Да видим Ragbone Man. Марианка, жестока песен и много сериозна задача. Желайте успех. Влизай в асансьора. Дами и господа, изпращам Мариана Попова, за да се появи пред вас като английската музикална сенсация Рори Чарлз Грем, известен като... Ragabomb Man. Ladies and Jets, посрещнете сензацията с плътен глас Рори Чарлз Грем, по-познат като Ragbone Man! When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin rose up, when my breath runs cold, I was thinking about you, about you. Singing from my heart, a bullet from the dark, helpless I surrender. Shackled by your love, holding me like this, with poison on your lips. Only when it's over, silence hits so hard. It was almost love, it was almost love, it was almost love.
was almost love. When I heard I reach out from your hand with the words we've given you, but I see you on the other side. We can try all over again. When I heard it was almost love. It was almost love. Жестоко изпълнение, силни аплодисменти за Мариана Попова. Браво! Фанки Манкис. Страхотна имитация. Страхотна имитация. И Весо Плачков плаче в момента. Да знаеш. Гласуй за мен като Dragon Ball Man на 177-36. Силни аплодисменти още не се заслужаваш. Заслужаваш. Кажи ми, Мариана Раган, как се усещаш в моята кожа? Аз първо искам да ти благодаря, че ми даде дрехите си. Моля ти се, аз мога да раздавам до утре. Това е много мило, наистина, да ти рада. Така, еми, как да се чувствам? Топличко ми е. Какво мислиш за изпълнението тази вечер? Аз ли? Ти. Ами аз не мога да мисля, аз искам друг да кажа. Искаш да чуеш Жорито? Добре, да чуеш Жорито. Започваме с Хилда. Хилда? Ами аз мисля, че точно за изпълнение като това е направено това шоу, защото всичките задачи от А до Я, които правят една имитация, 100% имитация, ти ги направи. Така че това е което аз. Пак, пак, пак. Пънки искам да чуя. Марианче, уби рибата. Направо ме разби. Страхотна имитация. Гласа го изнесе точно като него. Браво! Браво! Нямам думи! Юли! Какво да кажеш на това? Кажи нещо! През цялото време се притеснявах дали това не е Сопол. Видях, че е такова. Не! Извинявай! Не. Питахме се да направим обица и имахме известни... Обица е! Не е цивка! Не е цивка! Ба не е просто... Добре, Маги... Страхотни аплодисменти за нашите гримьори! Много добро! Маме! Много добро! Поздравления за гримьорите е много слабо казано. Това е брутален грим просто. Това е уникално, което виждам пред мен. Просто е страхотно. Колко ли струва? Няма да се ходи на Малдивите, явно. Еми, малко да починеш и ти. Да. Мариана, това е шоуто. Затова е това шоу. Така се прави, беше страхотно. Браво! Аплодисменти за Мариана Попова още веднъж! Браво! Жорито! Ако имитацията на Мариана ви е харесала, гласувайте за нея на 177-36. Ма блъскай ли си ти с мен, бе? Запевай своята нас още силни аплодисменти! Ой, е! Жестоко, жестоко, браво!